Областният управител на Велико Търново Георги Гогучков проведе работна среща с ръководството на областната дирекция на МВР и районната избирателна комисия по подготовката на парламентарния вот на 11 юли. Целта на срещата, инициирана от областния управител, бе да се координират действията между институциите, участващи в организирането на изборите и да се осигури много добър синхрон между тях с цел спокойното протичане на изборния процес. Обсъдена бе създадената досега организация и предстоящите ангажименти за провеждането на честни и прозрачни избори. В срещата участваха заместник областните управители Габриела Шилкова и Станислав Николов, главният секретар на областната администрация Петя Райкова, директорът на областната дирекция на МВР в Велико Търново, началникът на отдел охранителна полиция, председателя на РИК Николай Илиев. С нова хибридна операционна зала разполага областната болница доктор Стефан Черкезов в Велико Търново. Инвестицията в модерното оборудване възлиза на над 1 милион и 300 хиляди лева, осигурени от Министерството на здравеопазването. Подобна операционна зала има само на три места в страната, което ще осигури на пациентите от региона медицинска помощ от най-високо ниво в областта на съдовата патология, каквато се прилага в университетските болници. С новата придобивка отделението по съдова хирургия вече е с най-високото трето ниво на компетентност. 24-часова акция на полицията се проведе на територията на област Велико Търново този уикенд. Гражданите са проверявани за алкохол и наркотици. Акцията е част от кампания на Европейския съюз и цели дисциплината за движението по пътищата. Съгласно заповед на министъра на здравеопазването за утвърждаване на сертификат за преболедуване на COVID-19, всички преболедували коронавирусна инфекция, които фигурират като потвърдени случаи с положителен PCR резултат в Националния регистър за борба с COVID-19, ще имат възможност да изтеглят цифровия вариант на Европейския зелен сертификат, секция Аз и моето семейство, без да е необходим квалифициран електронен подпис, съобщават от регионалната здравна инспекция в Велико Търново. Гражданите, които желаят да получат зелен цифров сертификат и са доказано преболедували COVID-19, като по време на лечението са били поставени в изолация в лечебно заведение за болнична помощ или в домашни условия, трябва да въведат ЕГН, номер на лична карта и специален SMS код. Той ще бъде изпратен на всеки, който е предоставил номер на мобилен телефон на авторизираните власти при въвеждането на данните му в COVID регистъра. Националната агенция за приходите събра над 4 милиона лева просрочени задължения само за 7 дни, като десетки длъжници са поели ангажимент за внасяне на още 9 милиона лева за данъци и осигурителни вноски през следващите две седмици. Това се дължи на ангажирането на териториалните директори на НАП и организирането на спешни персонални срещи с най-големите длъжници, което доведе до бързи положителни резултати при събирането на публични дългове, съобщават от приходната агенция в Велико Търново. Улица Калоян в топ-центъра на Велико Търново се превърна в лунен пейзаж след обилните дъждове преди две седмици. Буквално на места няма настилка, а дупките достигат дълбочина от над 15 см. Туристи и минувачи са смаяни от гледката по централната улица. И до сега никой не обръща внимание, коментираха живеещи и работещи в региона. Улица Калоян е на метри от бившето кино Полтава и здравната каса в Велико Търново. Свързва два хотела и редица административни сгради в града. Уведомили сме кметската администрация. Полярният сред еколюбители въжен мост край бившия завод Мавриков в Велико Търново отново е с повреден парапет. На места съоръжението е с зейнали дупки в телената мрежа, видя екип на Видеосад. Мостът свързва пътя под Бълдуиновата кула с местността Ксилифор. Използва се често и от риболовци, които търсят късмета си в река Янтра. Сигнализирали сме в община Велико Търново, откъдето заявиха, че ще направят необходимите проучвателни дейности и в последствие ще отстранят проблема. Със своята най-нова и изключително впечатляваща постановка на балета «Спящата красавица» от Пьотър Чайковски, Държавната опера Стара Загора ще открие официално на 3 юли 6-то издание на летния сезон на българските оперни театри «Сцена на вековете». Спектакълът на откритата сцена в двореца на крепостта Царевец в Велико Търново е с начален час 21 часа. «Спящата красавица» се счита за най-красивата балетна музика, написана от Чайковски, и се превръща в един от най-известните балети от света. Световния класически репертуар, поставен е за първи път през 1890 година на сцената на Мариинския театър в Санкт-Петербург.
Великотърновският спортен клуб по плуване ВТО Царевец участва на държавното първенство по модерен двубой за деца под 15 и под 13 години, съобщи неговия председател Панайот Паздерков. Състезанието е част от календара на Българската федерация по модерен петобой. Проведе се в град Шумен на 19 и 20 юни. На 19 юни стартираха децата под 13 години, родени 2009 година и по-малки, в дисциплините плуване 100 метра свободен стил и бягане 800 метра. Участваха 58 момчета и 44 момичета от 10 клуба. Търновският клуб се представи с 10 състезатели. В плуването завърши на пето място, но спечели убедително бягането и това донесе сребърния медал. В отборното момичетата завършиха на второ място, като малко не им достигна за шампионската титла. Момчетата отборно се класираха на четвърто място. На следващия ден стартираха децата под 15 години, родени 2007 година и по-малки. В тази възраст плуването отново е 100 метра свободен стил, но бягането бе 1600 метра. Участваха 52 момчета и 42 момичета от 11 клуба. Отчет за дейността на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий за двете години от мандата направи заместник ректора по административната дейност Янка Тянкова. Вижте. Уважаеми колеги, които ни гледат, и уважаеми студенти, позволявам се този път, когато на тази пресконференция, на която също присполовяваме мандата, датата беше 20 май 2019 година, когато се проведе общото събрание на Великотърновския университет и бяха избрани органите за управление на университета, в средата на този мандат да направя един малко по разширен отчет за ресорните административно-правни дейности за учебната 2020-2021 година, които са част от моята дейност, която се явява специфична дотолкова, доколкото до сега не е имало заместник ректор по административно-правните дейности. И с оглед обстоятелството, че разбира се, както административните дейности, така и правните изискват технологично много време, за да бъдат финализирани, то нямаше как до този момент да съобщя някакви резултати. Към средата на мандата обаче, след две години усилена дейност, вече мисля, че мога да отчета в различни направления постигнати резултати изцяло ползотворни за Великотърновския университет. Аз съм структурирала дейностите в няколко ресора. Ще започна с една финансова проверка на Великотърновския университет от Агенцията за държавна финансова инспекция, която приключи сега през 2021 година и която обхващаше един стар за мен период, той е заварен. Както знаете, Агенцията за държавна финансова инспекция основно проверява обществените поръчки. Проверката на тази проверка обхващаше периода 2018-2019 година и касаеше законосъобразността на отчетените през този период разходи за строителство, доставка и услуги във връзка с спазване на нормативната уредба в областта на обществените поръчки. Защо смятам, че трябва да започна от тук и защо една просто проверка на Агенцията за държавна финансова инспекция е толкова важна за Великотърновския университет? Може би се сещате, че когато една проверка започне два месеца след като за първи път в страната се обявява извънредно положение, знаеме обявено на 13 март 2012 година. Два месеца след това, на 4-6-2020 година, със заповед на директора на АДФИ, започна проверка във Великотърновския университет. Тя продължи с прекъсване и възобновяване до март 2021 година и беше изключително голямо предизвикателство за нас, защото в новата и непозната ситуация на световната пандемия COVID, ние трябваше едновременно с това да съвместяваме задълженията си и да изпълним всичко, каквото се изискваше от нас по отношение на връчените ни многобройни заповеди от Агенцията за държавна финансова инспекция, за да отчетем законосъобразното провеждане на процедурите с задна дата.
На следващо място следва да кажа, че тази проверка беше изпитание за нас, защото прекалено дълго продължи и всъщност ни накара успоредно с съвършено новия подход за провеждане на обученията в условията на онлайн среда, ние едновременно с това да отговаряме и на всички поставени въпроси, зададени в конкретните заповеди и искания на проверяващите лица. Тази проверка завърши с представени от Великотърновския университет 885 броя доказателства, обективирани в 3235 страници, включващи заедно с това многобройни правни и икономически становища, отговори по конкретни въпроси, свързани с кода на проверката, систематизирани в 7 тома. Проверени бяха 13 процедури за обществени поръчки, в резултат на което са били сключени 22 броя договори с обща прогнозна стойност 1 милион 304 906 лева без ДДС, както вече казах, за периода 1 януари 2018 година, 31 12 2019 година. В хода на тази проверка не бяха констатирани съществени нарушения на нормативната уредба, поради което същата завърши с актове за установяване на административни нарушения, 13 броя, но поради маловажност на нарушенията, т.е. липсващи документи, които не са от съществено значение за да опоручат процедурата, не бяха съставени наказателни постановления, с изключение на едно, с което е наложена санкцията само в размер на 444,80 лева, което наказателно постановление е обжалвано пред Великотърновски районен съд. И сега в продължение на обществените поръчки за новия период 2020-2021 година в нашия университет са проведени 11 обществени поръчки, сключени са 10 договора, стойността на финализираните поръчки е 1 милион 95 456 лева и 31 стотинки. Текущите процедури, които не сме финализирали, са 3. С тях всъщност ние напълно изчерпваме годишния график за 2021 година, по който трябваше да проведем обществените поръчки. Извън този график остават само обществените поръчки по проектите, които университетът ни спечели съвместно с други вузове, за които професор Пълнгурски след малко ще говори, и резултатите, за които тепърва ще отчитаме. Тоест, по график сме изпълнили целия график за календарната година, провели сме всички обществени поръчки, което беше много трудно, защото периода беше кратък, те се събраха всичките наведнъж и остава само да проведем тези по проекти, които вече сме спечелили и които чакаме с нетърпение да спечелим и се надяваме да спечелим. Това е по отношение на обществените поръчки и извършените проверки от контролните органи. Следващата ми група информация касае информация за някои от знаковите съдебни дела за периода юни 2019-май 2021 година. Слагам в кавички думичката знакови. Тя не е, това понятие е по-скоро медийно, не е правно. Но за вас предполагам и за тези, които ни гледате така. Защото освен, че са били интерес, са представлявали засилен медиен интерес, смятам, че тези дела са изключително важни за бъдещето на Великотърновския университет. Това не са, разбира се, всичките съдебни дела, които водехме през този период. Те са много, даже прекалено много за моята представа на юрист, практикуваш и преподавател с над 30 години опит. Разнопосочната те проблеми в правната сфера на университета за мен се оказаха голямо изпитание, признавам си го. И само богатия ми практически опит и теоретическия ми помогна да се справя до тук с ситуацията. Разбира се, има още какво много да се желая. Та кои са тези дела, които и за мен са били голямо изпитание? Първото дело е Скални материали АД. Всъщност делата с небезизвестните за медиите търговско дружество Скални материали АД водени през годините са много. Някои от тях са завършвали с осъдителни съдебни решения спрямо Великотърновския университет, съответно с последващи изпълнителни дела, наложени запори върху банковите сметки на университета и изпълнение на задължения на университета към взискателя Скални материали АД. Това ви е известно, тъй като вие сте ги отразявали всичките тези събития. Малко след като встъпих
На 3 юни 2019 година в длъжността заместник ректор по административно-правните дейности. Малко след това, може би седмица или две, още не знаех къде се намирам, както се казва, върху сметките на Великотърновския университет отново беше наложен поредния запор от взискателя Скални материали АД, по образувани през 2019 година две изпълнителни дела на частен съдебен изпълнител Виктор Георгиев. Както вече професор Бонджолов каза, към оня момент финансовото състояние на университета беше още тежко. Или да кажа, беше не чак толкова тежко, каквото е било в първия мандат, но с оглед обстоятелството, че се налага запор върху сметките, от които в крайна сметка плащаме стипендии, заплати и всички разходи на университета, това се беше изключително голямо изпитание. Сумите въпреки това бяха платени по тези заварени изпълнителни дела и запорите бяха вдигнати. Още на следващия месец, юли 2019 година, се оказа, че е образувано ново търговско дело, пак по искова молба на Скални материали АД, връчена ни, депозирана пред Русенски окръжен съд. След възражение от наша страна за местна подсъдност, защото делото нямаше място в Русенски окръжен съд, делото беше върнато в Великотърновски окръжен съд и образувано под номер 221 от 2019 година. С тази искова молба Скални материали АД претендираше неизпълнение на задължение за заплащане на сумата от 70 092 лева и една стотинка, посключен между страните договор от 2009 година за изпълнение на обществена поръчка с предмет аварийни дейности, ремонт и укрепване на блок 5 на Великотърновския университет, както и лихви за забави в размер на 19 119 лева и 54 стотинки. Отделно от това разноските, които се претендираха с исковата молба. От страна на ВТО бяха изготвени отговор на исковата молба, отговор на допълнителната искова молба, бяха депозирани многобройни доказателства, направени искания за назначаване на съответните относими към спора експертизи, които доказваха неоснователността на претенцията. От 2019 година до 29.10.2020 година продължи размяната на търговските книжа, тъй като това е търговски спор. И с оглед убедителните доказателства, които ние представихме, на насроченото съдебно заседание на 29.10.2020 година Скални материали АД направи отказ от така предявения иск, с което считам, че Великотърновския университет защити една претенция в размер на близо 90 000 лева, която беше отправена от Скални материали към нас напълно неоснователно. И така, започналата не знам кога исторически, а във времето сага Скални материали приключи към 29.10.2020 година за Великотърновския университет. Втората група дела, които също слагам в групата на знаковете, защото ни отнеха цели две години и продължават още, това са делата, свързани с оспорвани решенията на Общо събрание на Великотърновския университет, проведено на 20 май 2019 година. Така наречените изборни дела, образувани в Административен съд Велико Търново, продължиха две години, някои от тях приключиха, други още са в ход. Безспорно представляваха през тези две години медиен интерес. По подадени жалби срещу решенията на Общо събрание бяха образувани 6 дела в Административния съд, които на по-късен етап бяха преструктурирани в 5 административни дела. От тези 5 административни дела, 3 от тях бяха прекратени, като основанието бяха различни. Всичките те, без изключение, по няколко пъти определенията, постановени в хода на производството, бяха обжалвани пред Върховния административен съд. Всичките, без изключение, определения бяха потвърдени от Върховния административен съд и в крайна сметка тези дела приключиха. Останаха две дела. Това са делата 319 от 2019 година с предмет обжалване решението на Общо събрание на Великотърновския университет за избор на председател и заместник-председател на Общо събрание, което беше образувано на 4.6.2019 година, което дело не е приключило и по което очакваме решение. И последното административно дело, с което ще завърша, е административно дело 320 от 2019 година, което има за предмет жалба срещу решението на Общо събрание за избор на ректор.
Делото също беше образувано на 4.6.2019 година и приключи с решение от 18 май 2021 година, което по ирония на съдбата, или ако кажем като граждани, че няма случайност, ни беше връчено на 20 май 2021 година. Решението е изключително мотивирано, така както беше мотивирано и нашето писмено становище, както и делата ни бяха достатъчно добре мотивирани с всичките доказателства. Решението е 35 страници и аз няма да ви го чета, ще ви прочета окончателното решение на съда. Отхвърля като неоснователно оспорването, заявено от жалбата на професор, по жалбата на професор доктор Мирослав Николов Гълъбов, с частта от същата, предявена срещу решение на Общо събрание на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, в частта му по точка 7 от дневния ред, от заседанието проведено на 20 май 2019 година, с което е избран ректор на университета за мандат 2019-2021. В следващата си час осъжда жалбоподавателя да плати съдебните разноски. Да кажа, че след две години приключи частично или е на път да приключи частично сагата изборни дела. Защо смятам, че това решение е изключително важно за мен като юрист? Защото то доказа по категоричен начин, че всъщност изборите са се провели напълно законосъобразно. Казвам по категоричен начин, защото едно решение, което е обективирано в 35 страници, е достатъчно мотивирано и обосновано. Разбира се, това е първоинстанционно решение, то подлежи на обжалване пред Върховния административен съд, в което нямам съмнение, че ще има жалба. Но показва на практика, че всички обвинения, отправени срещу нас, в частност срещу мен, като председател на Централната избирателна комисия тогава, са неоснователни. Че изборите са се провели законосъобразно, че процедурите са спазени, изборните, и че решенията на този форум на 20 май 2019 година, всички решения на Общо събрание в тази част, конкретно решението касае точка 7, защото тя е точката за избор на ректор, но и по останалите 4 дела съдът показва, че законосъобразно са се провели изборите. Това е административният съд в Велико Търново. Да, това е административният съд в Велико Търново. Това е последната ни новина. И накрая да завърша с информация, която е свързана с преподавателската ни дейност и в частност моята преподавателска дейност, защото се намираме в навечерието на 24 май и аз съм длъжна да се отчита пред вас и пред колегите си за това, докато сме били част от ръководството и сме се занимавали с толкова много разнопосочни дейности, касаещи по отношение на мен и административни и правни дейности във всички ресори в университета. Абсолютно за всички ресори съм отговаряла през всичкото това време. Винаги съм била зад колегите си, тези тук, които са пред вас и тези, които по обективни причини отсъстват, за да мога да ги подпомагам в тяхната дейност, тогава, когато са имали нужда от тази помощ. И заедно с това да кажа, че през тази трудна 2020-2021 година като преподавател по търговско право и търговска несъстоятелност съм имала два норматива и половина, които не пожелах да ги редуцирам, защото преди всичко аз съм преподавател, а след това за малко съм тук в качеството си на заместник ректор. Да кажа, че моето най-голямо удовлетворение от това как съм се осъществявала дейността като преподавател са постигнатите от моите студенти резултати, на които също не им беше лесно на тези студенти в онлайн среда. И за това, че е трудно в онлайн среда да се преподава и да се обучават студентите, е видно и от държавните изпити, които в момента текат във Великотърновския университет. Аз излезнах от комисия за държавен изпит, който е в юридическия факултет по гражданско-правни науки, който в момента тече и е присъствен. И това, което показват студентите като резултати, категорично показва, че всъщност дългото отсъствие от реалната учебна среда и при тях е дало така отражение, което не бихме го прибавили към позитивната страна на нещата. Ние, разбира се, отчитаме като преподаватели този проблем,
И се надяваме, че това ще е края на тази сложна обстановка. И да спомена, че в този семестър, втория семестър на учебната 2020-2021 година сме се постарали, поне лично аз и колегите, всичките ни лекции да бъдат онлайн, за да не се губи връзката между нас и студентите. И с огромно удовлетворение мога да отчета, че последната награда, получена от моя студентка, трети курс редовно обучение, Десислава Цолова, е от участието и в конкурс за ЕСЕ, организиран от Националната асоциация на медиаторите в град София, с разработеното от нея ЕСЕ на тема медиацията какво, къде и какво, по преподаваната от мен дисциплина медиация. И след съвместните ни дискусии по темата, разработването на ЕСЕ-то, същата беше класирана на второ място този конкурс и получи подобаващата ЕСЕ награда. През този семестър още една студентка получи награда. Това е Гергана Радославова от пети курс право, която спечели второ място в третото издание на конкурс на ЕСЕ, организирано от Българския институт за правни инициативи с подкрепата на посолството на Кралство Нидерландия в България. Тази година темата беше разобличаването в България, доносничеството или възможност за справяне с корупцията, където в конкурса са участвали 34 студента с разработки от цялата страна. Класирани са първите три места, за които са получили награда. Гергана е получила второто място. С това считам, че въпреки сложната обстановка, всички сме положили достатъчно усилия като преподаватели, като будители, като хора, които на първо място мисията ни е да образоваме, да съвместяваме длъжностите си и да не помагаме нивото, което поддържа Великотърновския университет, името, което има на образователен център, да не бъде засегнато и да не спада това ниво. Считаме, че продължаваме да го поддържаме достатъчно високо. Благодаря ви. С какви атракции ще посрещне посетителите музей Етър в град Габрово през летния сезон, разказа Тихомир Царов, който е част от екипа на музейния комплекс. Вижте повече. Музей Етър работи през всеки един ден от годината, дори на 1 януари, дори на 31 декември. Работното време, лятното, което в момента касае хората, е от 9 до 19 часа. Какво специално, освен всичко, което може да се види в музей Етър и съоръженията за движване от вода, и действащите занаятчийски работилници, и кафето на пясък, и архитектурата, и разбира се интересните изложби, които са показани на вторите етажи на къщите, като по-специална инициатива, която ще се проведе няколко пъти, това са 4 пъти до август, значи през юли и през август. Тя се нарича «Майстори представят своя занаят». Това е една поредица от юли до август, която дава възможност на майстори от цялата страна да, не само местни, а от цялата страна да демонстрират своите изделия. Разпределили сме ги по занаяти. На 3 и 4 юли ще бъдат занаяти свързани с глина, камък и кост. Майстори, които изработват изделия от глина, камък и кост. На 17 и 18 юли в музея ще гостуват майстори, които обработват кожа. На 14 и 15 август майстори, които работят с дърво. На 21 и 22 август майстори, които работят с метал. В 4-те дати, значи 4 уикенда долу-горе са, така както да говорихте, защото всичко е съботен ден. 3 и 4 юли, 17 и 18 юли, 14 и 15 август, 21 и 22 август. Подробности могат да се намерят на сайта на музей Етър, в Facebook страницата. Да. Как се отрази пандемичната обстановка на посещенията в музеята? Имаше ли интерес, тъй като все пак там се дава възможност на по-открити пространства хората, да няма струпване? Сигурно си го организирали това. Ние бяхме
затворени през 2020 година за първи път от както е създаден музея. Това беше много шокиращо, тъй като никой не е виждал музея без хора. Още от самото му създаване то е изключително привлекателно място и за българи, и за чужденци. Нито за момент не прекъснахме връзката с публиката, като по време на затварянето, разбира се, тя се осъществяваше, благодарение на възможностите давани от интернет. Не говоря само за виртуалната разходка, която можеше да... И сега все още... Всеки един музей започна да прибягва към виртуална разходка, видеа. Ние провеждахме своите събития. Въпросът беше дали да ги провеждаме или не. И тъй като те не могат да се реализират в реална среда, ние ги направихме, форматирахме ги за виртуална среда. И така проведохме нашето училище за коледари, за да не се прекъсва традицията в обучението. Разпространихме видео, на което човек, специалист, хореограф, разказваше за традицията, за стъпките, които се правят, действията, обредността, а едно момче изпълняваше тези ритуали, за да може да се запази традицията. Слава Богу, не беше чак толкова дълъг периода на затваряне на българските музеи. Няколко месеца. Но преди няколко дни присъствах на 8-то годишно събрание на Сдружение Български музеи. Председателя изнесе официални данни, според които през 2019 година и през 2018 година всички български музеи са били посетени от над 5 милиона души. Очудих се, защото по принцип хайде музей Етър е много посещавано място, но музеите, които, например, не са на открито, са по-малко атрактивни за публиката, да, сякаш. Така излиза. Да. Така се говори. Така... А статистиката какво казва? Ами 5 милиона, това малко ли? Почти... Това са включени музеите на закрито. Не всички, резерват, всички да, музеи... И нашия град, и Царевец, и да. Вас, архитектурни... Всички музеи в България. Това означава, че 5 милиона българи и чужденци, но вероятно преди всичко българи, тъй като пътуванията не са много лесни, пък и България, нали, не е колкото и чужденци да минават, колко от тях идва специално за да влязат в музей. Затова приемам, че по-голямата част от тях са българи и на мен ми се стори огромна цифра. Това означава, че българите все пак са хора, които се интересуват от културните ценности, съхранявани в българските музеи. През 2020 година обаче спадът е рязък. Близо 3 милиона надолу. Два пъти по-малко. Да. И... Да. Но това няма как да се избегне. Значи и при нас са по-малко. Въпреки, че е на открито музей. Да. И при нас имаше, но веднага след отварянето хората започнаха да се връщат с голям ентусиазъм. И мисля, че това е добра тенденция, която да чукнем на дърво, нали, всичко да се развива добре. Тя се запазва и се надяваме да е устойчива. Дано. Пък и атракциите, които предлагате, са наистина една разходка към миналото, към традициите, към българщината. Така, че точно така. Къде човек е и полезно. Къде човек може да... В никакъв случай, точно в музей, не може да си убиеш време. Можеш да го прекараш интересно. Да. Разбира се, музеите необходимо е да се променят. Да стават за по-модерните времена. И да разказват за миналото с средствата на съвременността. Така че днешните младежи да разбират за какво им се говори.
Има ли преференциални цени за семейства, за хора с, или за подрастващи, за деца, за ученици? Има за пенсионери, за ученици, за студенти, под 7 годишна възраст е безплатно. Всички цени могат да се видят на сайта, на музейния сайт. Да, има. Има. Има, разбира се, има и карта годишна, която човек може да си купи. Тя пък излиза много по-евтино с нея. Можеш да еднократно платена. Тя ти дава възможност да посещаваш музея всеки ден или пък няколко пъти на ден, без да заплащаш. В същото време... В годината, когато пожелаеш да посетиш и да ползваш различни атракции, т.е. да видиш, да разгледаш. Изключително и изгодно е това за хората, които по принцип обичат да посещават музеи. Да. Добре, ами пожелавам тогава хубаво време, защото все пак и от това зависим. Без болести, без пандемични обстановки и така много посетители от тук на сетне на музея Етър. И така една хубава празнична програма. Благодаря. За посетителите. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, вие гледахте седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосат Денят Плюс. Гледайте ни всеки петък от 20 часа и 30 минути. Хубава вечер, уважаеми дами и господа!